Добре дошли в днешният епизод, където ще играем криеница или иначе казано Prop Hunt. Ще можем да се превръщаме в предмети, а гадните хора ще трябва да ни открият и да ни убиват. Но пък по някое време ние ще бъдем гадни хора и ние ще убиваме. Разбира се, вие ако желаете още епизоди на Garry's Mod Prop Hunt, не забравяйте да щупите лайк бутона, като нека минем 5000 лайка. И ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме сите всеки ден. А сега ви пожелавам приятно гледане. Какви си звуци, бе? Тръгнах да кихам, ама се спрях. Косата ми е придобила някаква изключително странна форма. Изглеждам като второстепенен герой от Чарек поредицата. Си включи камерата, те видя. Не. Аре, бе, така ли не, че ти видя клипа? Няма, бе. То не е чак толкова смешно. Просто викам, в смисъл, някакво излизано такова нагоре, като фламинго. От едната страна. Представих си те като Елвис Пресли, само че мини едишън. Влизай при мене. И ми кажа, че ще изпусна първият от. Да. Имаш 5 секунди. Аре бе, давай, наре, рупа за чинце бе, аре бе! Почнахме. Абе, че... Едно квадратче ли ще ме прецака, сериозно? Айде, let's go, ти къв си човек си. Кока-коля. Охой! Това как се изстреля, бе? О! Моля? Брат, тая кока-кола не умря от... Айде, лека! Първи кил. Между другото, аз тук съм четвърти ранг. Убих си една кока-кола. Така или иначе, твърде много захар. Купа! О, дава експириенс. Ехе, той има съвсем друг отдел. Тук ли бе, брат ми? Това какво е? Това не е човек. А, what? Тоз брат ми гръмна главата. Един остана. Ах! Мизерник малък! Едва му го видях, брат! Чакай, така, аз какво да стана? Ето това. Оле, ама аз така левитирам. Да, да, мечтай си. Мъртъв си. Мъртъв си. Мечтай си. Така ли? Познавам картата. Познавам я, да. Много лошо за мен, значи. Цял рунт имах да я разлуча горе-долу. Проблема е, че мисля, че не мога да се кача на някои от местата, на които тя бях. Проблема е, че аз не си открих хубаво място. Заминавай. То, често казано, и да се скрия някъде и да не се, ще се налага да бягам. А един дойде и директно го уби. Знам, че се криете по тези места. Някоя водна костенурка има ли? Да. Водна костенурка има ли? Монстър уби някой. Да, веднага намерих един, който се правеше на книжка. 4 минути, 6 човека. Чай да чуя някой. Няма ли как да си отдалеча камерата малко, така? Намерих и ковчинце. Ковчинце. Ковка за буков. Аз май те видях как го уби тоя. Уу, видял си ме! Еми аз съм 100% мъртъв. Чай да те намаля, че ушите ми гръмнаха. А, ти ли беше това? Чеки. Така. Ти ли си пред вратата? Е, аз тук на вратата съм точно. И аз затвория. Е, как се затваря? Няма да затворя. Давай, давай, казвай ми, нямам време да ми губиш сега. Фора ти казваме, маняк, ти няма ме намериш. Дай някакъв жокер, ей! Аз ли? Айде, кажи ни нещо елементарно, което да не е много издаващо, ама да мога да се ориентирам. Няма повече да искам от тебе. Аре, казвай. Виждам от той стори. Той мина до мен, аз го... Чашка малка! Моля, че съм крив! Моля, че си крив! Ей! Патроните! Да! Полтъргайста! Брат! Аз искам бих пълнителите. Леле, ама аз съм имал помпа! Монстъра ще умре! Чакай, какво става тук? Това е така? Пръскам ви! Къде сте, хора? Макар че те бъгнем на куче, шо не мога хора?
Айде, първия! Лягай! То си мисли, че не го видях, но го видях. Така. Къде сте сладури мамини? Не знам къде са тия твоите сладури мамини, ама аз се опитвам да... Само аз съм бил някой. Пак ли някой? А, женската ме притеснява изключително. Убиха го. Моля ти се, махни се. Моля те, махни се. Стой! Ей, махна се! Айде, втори! Мишо! Мишонок! Мишонок! Ти на тераса ли си в момента? Не, вътре съм. Видя ли голямата буква Z? Мисля, че е за тебе. Моля? Отиди при една голяма маса и до... над нея трябва да има буква Z. Аха! Дай! Виждаш ли буква Z? Виждам, виждам. Сигурен ли си, че я виждаш? Погледни към буквата Z. Да. Погледни през джама. Не мога да обидиш през джама. Не можеш! Не можеш! Е, сега ще умреш обаче, малък изрод такъв. Къде отиде? Къде отиде, бе? Във водата ли си? Ти нали не си мислиш, че няма да имам план за измъкване? Във водата ли си, жено мръсна? Няма да ти кажа. Не съм се върнал само. Не видях се, че отиде. Само ще ти кажа, че влязах вътре. Ах ти жена гадна такава! Тия купички дават хубав експириенс. Мале, то колко зелки бургери има тука, брат! Прияде ми се! Има скумрия! Васе, отиди при голямата буква Z. Чакай! Отивам, там съм. Е, кво, отиде от външната страна, ти няма да се там съм. Цапа съм отвънка. Айде, Васе, излез отвънка съм. Не те виждам. Аз те виждам, гледаш през прозорец. Гледаш към Z. Това си прави гавра с мене. Да, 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 да. Няма, нямам идея къде си, ти не, и не таунтваш. Оба, грешка. Твърде много зеленина, човека, ти си прозрачна твар. Иди при буква Z, ако искаш да ме намериш. При буква Z съм. Ти? Къде си, бе? Чай, че някакъв друг ме намери. Аа, добре. Жена мръсна. Бях на входната врата. Виж, поне имам first blood. Ще покремем през цялото. А, моля. Брат, защо станах такова? Не искам такова. 6 секунди, 5 секунди, 4, 3, 2, 1. Айде. Топът помпата, бате, директно. Така, отивам да видя дали има някой на моето място първо. Къде да започне този е? Ще умра, брат! Някой да не те гони. Трупа изчезна, брат ми! О, боже, Уди, какво прави вътре? Добре. А! А, здравей! Яма, Дамаду! Ау! Той е гръмна. Къде сте, бе? Аааа! Де половината се дотапака там? Сърцето ми! О, не. О, да. О, не, нямам време. Така. Еми ще се скрия ето тук. А, хуцна ме най-накрая, чай, че бях минимизирал. Помпа, ще се надявам да не ме видят. Искаш да ми кажеш, че на тебе като... Ти като стреляш и не ти лаги. Не. Монстре, подсказвам ти. Виждам басейна. В двора. Я, виждам. Излез в него. Аз виждам басейна в двора, откъде съм аз. Ти говориш за кухня, аз съм в кухнята. Доместоса тук да го разбутаме. Аз съм Доместос. Сериозно ли си Доместос или се баваш? Плажно масло съм май. Плажно масло. Масло, някакъв ще те смазва. Някакъв ме блокирал в стаята, не мога да изляза от него. Се дяфаха пред стаята ми! Е, не можеш да излезеш. А, те хънтерите умряха, брат, по-бързо от нас. Пет хънтера сте. Махна се, махна се толкова ведото. Пусна ме да изляза. Поличка, не си.
Вас е... Ще убия. Ти добре, убий ме. Плажното масло. Майко мила, то се виждам от две страни, бе! Чакай малко! Аз си мислих, че само от една! Не се притеснявай ти да се виждаш от две страни повечето пърде. Виждам кухнята! Или поне така си мисля. Кажеш външно или вътрешно сега? Вътрешно. Вътрешно. Муа, мама мия! Ма тук много... А, видях за коя кухня си говорил, ясно. Я отиди в нея! В нея съм. Не те виждам, значи не е кухня, значи е при просто маса. Съм. Виждам двама пред басейна. Аз съм на трапезна маса. Еми, това е друга трапезна маса, значи. А, бе. Ти на втория етаж или на първия трапезна е... маса говори? Я, чакай! Това ти ли си стой? Не. Някаква чашка ми е, на входа съм. Ти ли клякаш, ти ли клякаш? Да. Видях те, виждам те. Не е хора ляво и надясно. Погледни под масата, под саксията. Кой има под саксията? Виж кой има под саксията. Долу, бе. Нищо... Ама махни да е, под нея виж. Не мога да я махна. Е, добре, виж под някой от сон. Чакай малко, сега ще видиш. Сега ще разбутам всичко, аз ще ги улиш. Гей! Ема, тебе, къде си, Васко? Блъскай, блъскай! Ти си в другата страна, между другото. А, знам точно къде си. Къде съм? Мале, мале! Не! То ме надуши. Къде си, бе, до место? Нали знаеш, че те блофирам? Знам. Еми тогава... Блокирах си пъти на моя изляза сам. Браво. Ма може да е контрабъв, никога не знаеш. Мисля да мръдам тука, за да не седя цял рун тук. Оу. Мале. Съветвам те да го направиш. Че ще взема купата, ако не е друго. Леле! Апа се мерси, браво на тебе. Нямам думи, брат, точно еми... пред тебе! Оооо, няма си представа какъв план имам, Васе. Мале, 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 най-хубавото нещо. Брат, то няма нищо на този пиратски кораб. Има едно много яко нещо, което е много трудно за намиране. Като? Сега ще видиш. Леле, защо не ме пусна да съм аз първия рунд? Не знам. А, аз се набичих ще... при всички, леле, нямам време. Има 6 секунди, 5, 4, 3, ааа, хора! Едно. Смърт, Васе, смърт. То полофираше май пак там. Някакъв умря директно. Галоши. Добре. Та бутилка, ако не е човек, не е човек. Стол. Тука няма нищо, бе. Беги, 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 беги. Тръгвай си от тука. Не бягаш, бе. Ти нямаш... Някой не е качил на ролото гнездо 100%. Някой е на ролото гнездо. Някакъв параше от небето, брат. Здравей, приятел. Ааа, не! Няма да ме вараш. Няма да ме вараш. Трябва да слизам сега като пеша, като някакъв смута някакъв. О, открих се! Не ме виждаш, нали? Хо-хо, много добро място! Вътре ли си? А, не! Някой блокира вратата просто. А, това е моето. Ти ли си на вратата? Дето шибаш? Не, не съм на никаква врата, да чивам. А, добре. Мале! Опитвам се да намеря как да сляза в трюма долу. Е, има стълби! От задната част на кораба. А, да, е тук. Добре, идвам. А, видяхте как влизаш. И влизаш в другата стая. Да. Някой му подсказва на тоя! Ей, мизерник, той директно дойде при мене! Пу! И съхни, бе! Айде! Мале, аз съм горе, брат! Как може да ме пусне горе, ми кажи? Не! Той умря. Здравей! Искаме да се кача на едно от платната. Ааа, това е добро! Хареса ми! Падиш и малко по-височко и заминаваш. Hello, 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 мале заря пръсна. Здравей, тука тези гюленца мога да ги пипам. Така. Мале, ако някой е гюлек, какво правим? Брат, те са милион. Оу! Това стреля ли? О, what? То върми? Я да имаме тука какво има. Часовник. Шише, а, помислих, че мръ... Абе, пич, стига си пипал, бе! Мисля си, че са хора.
някаква статуя. Какво имаме? Бутилка. Хе-хе-хе, ще те измъча! Боц, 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 боц! Исках да го тероризирам, ама не се получи. Така. Кашончета. Още кашончета. Бутилчица. Ох. Аз ако се направя гюле, брат. То в Sea of Thieves може да си стрелваме, верно? Да. Ще ги проверя всичките на мейнтер. Охо! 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 Мизерник, къде се беше скрил? То не беше гюле, то беше кашон. О, най-много убийства! Мачкай! Вече съм почти семи про. Добре, смятам да оцелея до края този път. Не скача и на плътната от високо. Може би ако бях шкаф или някаква секция, можеше да оцелея. Имам проблем, аз бъгнах. Имам план. Следващия път ще го пробвам. Умрях преди да съм почнал, брат! Откъде скочи? Съживи ме! Не! Не мога да съм гюле. Не, защо не ме съживи? Не мога да съм гюле. Еми, елип. Чу, мен не ме съживи, а теб те съживява. Я да гледам на плътната дали има някой. О, видях някакъв, ема той изпусна. Така! Олеле! Ако знаеш къде се заврях! Чек, не ми... Оле, пред мен има човек! Дано не ме видя. Абе, аз забравих какво ще я да бъда, сетих се за едно от нещата, да. Леле, двама са! Леле, майко! Правят паприкаш! Добре, че го каза. Добре, че го каза. Единия си тръгна, другия се още си ровичка. Намерих един. Мъртъв. Гопник. Гопника го убих. Айде, тръгвай си! Айде, аз ще изиграя едно родопско хоро от тука. Гледай тука колко е пълно с хора. Никой не е сега за бачка. Ява роза ще закича на монстъра на москвича и един човек дойде при мене. Дали не е монстъра този човек? Легенд такъв. Не знам къде си. Ми най-отдолу. Значи не си ти. Най-отдолу. Не съм бил аз ли бе? Някакъв дойде и те уби пред мене. Карма! Брат, аз тъма си оставих клавиатурата! Умра! Така... Няма шкафове. Няма да игра! Тъпана! Блокираше и не може да... Това се спомнахте точно за една секунда, че да отсваря ако това... Иди ме видя. Иди беше на тези ме стреляш. Не! Дън дън дън, мале, тука нищо не са направили човек. Кво стана бе? Той направи паприкаш тука, това има ли шанс да ме за... Охо. Охо. Айде! Да те шива ми бутуша. Капитанската кайлата чаша. Оправи то тука бе брат. Мале, димка пусна. Защо не чувам таунтове никъде? Ой, това бе. Ох, бутилка. А, чакай бе! Бич, аз дори не те видях! Това ми скочи в лицето, маняка! Jumpscare. Да! Аз си пипах часовника! Къде ме пусна? Аз съм капитана на кораба майка. Издарох се къде съм, нали? Ми, да. На другата карта обаче като стреляха, стреляше компютъра. Аз много тежко се прецаках. Добре. Лошото е, че камерата е твърде зумната и аз не мога да гледам за таклите човек. Ето така, мога. Я да намерим Shadow Hex. Shadow Hex, Shadow Hex. Той ще умре. Да, вече има един при мене с помпа. Вама! Не знам къде си. Не знам къде си. С помпа ли е един йо? Ооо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 о
А, видяхте! Да ти изсъхнат чорапките. Няма да се измъкне. А не си ти? Да. Беше някакво цвете. Не. Виждам двама, които са при гиолетата. Трима, четирима. Един на палубата. А ти къде си? Ти си при гиолетата. А, видяхте. Как си ме видял, бе, маняк? Нещо мръдна. Ми не си. Ми не си бил ти. А, е тука, дали? Не, бе! Той е на долния етаж. Ха, бе! Той е! Това да избяга още надолу. Не, бе, маняк! Стига си, подскачваш и не видя това! What? Оу, това е, това е добро място! Въй, това е... Ако успея да го направи, то пиче господ. Спри да подскачаш, ми... Ще те видят! Трима сме тука! Майко мила, ние сме трима един до друг! Не! Ето ще го видят. Разкара се. Монстре, излез отвън. Аз не снимам. Последния рунт няма да се. Къде тръгнат? What? Монстре! Изпусна. Изпусни го, изпусни го. Искам да излезеш отвън и да караш кораба. И ще ти подскажа къде има един. Отиди и карай кораба. Карам кораба. Ти ли си? Добре, сега отиди най-отпред и гръмни кофата, която виси най-отпред. Намеря ме! Да те шимам! Да не казвам къде да те шимам! А ти имам и за коф. Еба ти мизерника си. Працаках, съжалявам. Мислеше, че няма да те видя отдолу. Ама, виждаш ли си как се въртила? Не. Ох, еми, оф, мизерник. Ох, днес нито един рунд не успях да оцелея до края. Но поне не стоях АФК. Ако желаете още на тази игра, не забравяйте да шубите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме следите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бабай и до скоро!